Най-известният готвач наоколо представя школа по готварство за деца в предучилищна възраст с видеоконкурс "Малки готвачи без граници". Ние сме канадска управленска консултантска компания, която е специализирана както в индустрията за отглеждане на деца, така и в ресторантьорството. Имаме професионален опит в работата с деца в предучилищна възраст и нашите продукти са адаптирани към техните специфични нужди. Ние познаваме реалността на канадските детски градини и предлагаме високо качество на много достъпни цени. Можете да включите готварско училище за деца към вашата образователна програма. Нашата програма има 14 видеоурока за основни техники и правила за готвене. Уроците не са по-дълги от 20-30 минута. Всеки пакет от уроци включва видеокурс, тест, цифрова значка за победителите, обяснение на правилата за участие в състезанието и жетон за участие в състезанието. Училищната програма включва следните уроци. Урок 1 безопасност, урок 2 закуска, урок 3 рязане, урок 4 техники за готвене, урок 6 обяд, урок 5 закуска, урок 6 обяд, урок 7 салати, урок 8 супи, урок 9 скара, урок 10 макарони и зърнени храни, урок 11 пица, урок 12 сандвичи, урок 13 десерти, урок 14 декорация. Всяко видео има своя собствена викторина. Всеки тест има 10 въпроса с включени правилни отговори. Предоставяме цифрови значки за победителите. Победителите в конкурса се избират от професионални готвачи. Добре дошли в готварско училище за деца в предучилищна възраст с видеоконкурс "Малки готвачи без граници".